колеги, почитатели. Добра вечер и добре дошли на нашия концерт. Представям ви професионалния смесен хор на слепите, академик Петко Стайнов. Аз съм Петър Матев и имам отговорността и щастието вече 19 години да съм диригент на този прекрасен състав. Благодаря ви. На рояла Нона Кримчева. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай го нам днес и прости ни дълговите, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Господнята молитва. Да се помолим и ние за здраве, за мир, за успех. Отче наш Николай Кедров.